Здравейте, приятели! Аз съм Йоан Бориславов. Днес ще имаме на Respawn Blast мултиплеер, страхотна игра за играете всички. И нека да започнем днешната игра. Както виждате, това е когато цъкнеш на мултиплеера. Когато, нали, той трябва да се регнеш първо във Фейсбука, след това вече можеш да играеш със своите приятели, не с чужди. Когато цъкнете ето тук на синето, където има хора, ви се показват вашите приятели, които играете. Това са моите, които играеме. Аз играя от този първи акаунт. И нека да започваме. Ето тук цъкаме и ще започнем играта си сега. Ако си свалите поне другата седмица, може да стигнете и до иновация, нали, до това, до китайското, защото може някой от вас да си го позволи и да си го купи. Това е супер. Така. Го взех само. Това може ли взех супер? Добре. Имаме да... Оле. Готино. Така. Отиваме нататък. Ние, докато влезнах, изпукваме за сега. Така, държаем. Не го удари? Един път. Какво? Леле, човек, аз го ударих. Майка. Оп. Добре, може би не се чувах много, но сега. Така. Сега. И... да малко са точно беви. Защо така? На трето место се тая, приятели, пак победихме. Да знаете, че съм 31 левел. И сега, приятели, имаме време за още една игра. Ще са по 4 минути. И нека да започнем нашата игра, но първо да заради това за да почнем. Да видим дали имам българи, значи двама българи сме. Трима. 31 от нас, супер! Не, лошо е, защото 5 от нас сега. Но нищо, аз съм с базука сега. Така... Падат по моста. Мисля, че някой идва. Пил, пуш. Така ще прави. Добре, ти си бутал. Ти си бутал в мене. Какво е това? Оле. Вече го кюнах. Ей, то Кирил, значи не е би от нас. Вижте го този какъв е готин. Той е с пълен скин. О, откъде? О, снайперистът! Добре. Сега снайперистът си отиде, но те вече се го взели. Вау, взели сме само един. Защо ли така? Не, тихо е. Добре, ние сме две на едно. Как така е? Не знам, да не е бъгнал. Две на едно. Олеле, гръмнах се сам. Лошо. Така трахуем. Не, ако гледа. 3 на 1 за нас. Може би ще...
Да не е по килове. Трябва да се качим горе и оттам ще стреляме, защото е само най-точно догоре. Да, така. Къде сте? Там. Добре, нека се пренасочим. И пиу. Пиу, душ. Браво, снайперисте. Но си добър. Браво на топ. Охо, те идват, бе. Къде се? О, супер. Не знаем как го убих този. Пуш. И този. И този. Нещо, то снайперите трябва да го пазва. Не ми казвай, че това беше най-гадното оръжие, къде? Това е. Олеле, дано не е това. Я си мисля, къде се слага на ръката. Пунш! Мале! Супер трескане. Горе. Добре. Къде сте? Къде сте? Пу! Ти кой, бе? С базуката тук ви всички ви разкатах. Така, вземаме го и се махаме от тук. Добре, качваме... О! Добре, звездичка. И звездичка за нас. Аз взех звездичка и е за тях. Добре, ето, добре. Чакай, какво стана? Нещо да не бъгна. Добре, бъгна всичко, приятели. Това е приятел не бъгна. Много кръв съм. И аз не сте ми източили нищо. Май не умрях нито един път, приятели. И на първо место. Добре, приятели, имаме още време за още един матч. Добре. Чакаме го. Това да ви кажа, че е първият мап, но сега да беше заместен от китайския. Защо не влиза никой от нас? Да сега съм наистина лево, но трябва да влезне поне 50 от нас, Добре, бивам. Добре, сега трябва да ги победиме, да направим 3 викторита за един клип. Защото миналия път аз един клип го снимах, но не го качих, защото беше лош, но направих 3 дефита. Представете си какво са ни правили. Но за жалост те бяха с 50 лева. Олеле, те го. Пунш. Леле. Готино. Как го стрелнах само. Добре. Пунш. Олеле. Това е оръжието, където стреля бомбички. Добре, качваме се горе и отгоре да стреляме. Пунш. Добре. Руш. И двама. Трябва бързо да ги вземем тези звездички. Пази ги. Пази ги. Добре. Няма да се качи. Още никой не се качил. И 2 звездички за нас. Оле. Да помагаме? Да. Помогнахме нещо. Пунш. Източвайте го е! Източвайте го! Оле, източих го сам. Базука. Yes. Може би тази игра ще ги победим, приятели. Не се знае. Остават 2 минути. За 2 минути са си много да победиш някой. Добре, аз тук само ще ги хелвам. Оле. Пунш.
Оле, кой? Ой, този помп. Добре. Това първото миране за този клип. Или второто, не знам, не си спомням точно. Дали умирах или не. Ето, аз ви казвам, приятели, може и да ни победат. Човек, ето това оръжие, точно сега, където ме уби. Аз го имам. Но ще си го сложам за другия клип. Олеле! Бум! Стреляй! Стреляй! Бумш! Леле! Леле! Те е готово. Не. Добре. Още няма да си слагам това оръжие. Нека